Фермата започнем отдавна, пред 25 години. След като в бившото ТКЗС имаше биоли, но бяха раздадени на правоимащи. Една част отиде в кооперацията, която съществуваше него време. И останаха около 20 на животни, които ние взимахме половината, половината ги взимаха в Стралджа. И така до днес в момента имаме около 700 животни. Имаме и растениевъдство. Стопанисваме около 10-11 хиляди декара земя, от които една част са пасища за животните, ливади и традиционните култури засяваме, като стокови и за осигуряване на фураж. Пшеница, ечемик, царевица. Царевица само за селаш, слънчоглед, рапица. Традиционното земеделие за региона, а и за България. Ние произвеждаме около 2 тона на ден. Почнахме много отдавна. От нищото доста неща изградихме. Съвременна ферма, може би най-голямата за биоли в България. Не знам друга да има по-голяма. Тук сме родени, тук сме израснали, до ден днешен сме тук. Ние когато започнахме с това биловъдство и по принципи с земята, тя години не беше актуално, нито някой се интересуваше от земите. Те ако се интересуваха, тогава ние нямаше да имаме сега нищо. Много хора забравят как сме почнали. Забравяха как работим с едни стари счупени трактори, забравяха са трудностите. Една голяма част от земите 3-4 години бяха обработени от кооперативите и ги възстановявахме. Треви до кръста, оряхме, работехме. И след 99-та година хората ни дадаха по-голямата част на нас земята. Когато възстановиха земята, дойдоха с документи и ни я дадоха. И така почнем да работим тия 10-11 хиляди декара. После след 2007, когато започнаха субсидиите, да не коментирам точно как и по какъв начин земята почти се взема от определени фирми в България и сега държат всичко в тяхни ръце. А нас само ни карат в приказките, се говори за нас, че фермерите, земеделците, караме майбасите, караме модерните мерцедеси. Абе, ние караме мерцедеса, ама те са втора потреба нашите. Създаде се в България една легенда, че земеделците живеят за субсидиите и с субсидиите. И земеделците купуват модерни коли, ходят тук-там да пръскат тия субсидии. Сигурно има и такива, но в България има десетки хиляди земеделци. И това, че ако има 0,5% хора, които се възползват от отворени вратички в закона и могат да живеят само с субсидии, това не значи, че другите са така. Те взимат субсидията, каква субсидия взимаме? 30 лева няма на декар субсидия. Плащаме 60 лева рента, 30 лева взимаме субсидия. Просто така трябва да се обясни, защото че ние наистина произвеждаме храна. Ние произвеждаме около 800 тона биловско мляко на година. И какво от това? 800 тона, ако не сме толкова гъвкави с банките, да разсрочваме и да се оправим с кредити, много ни е трудно да се оправим, няма живеем нищо сега. Ние реално произвеждаме продукция, храната за хората. Нашата продукция е в основата на леката промишленост. Ако няма нашата продукция, би трябвало да спрат преработвателните предприятия. Освен това, ние осигуряваме заетост. Като казвам ние, нямам предвид аз и той сам. Имам предвид всички съвестни земеделци, които го правят това нещо в България. И може би медийно трябва да има някаква промяна, да се обясни на хората, че да, има и такива, които се възползват, но те са малък процент. И пък ако ги има достатъчно институции, които трябва да ги намерят, да ги открият и да ги зачерпнат от земеделската общност. Няма дългосрочна визия. 10-20 годишна визия за развитието на земеделието в България аз още не съм видял. И ако тези сектори, животновъдство, зеленчукопроизводство, овощарство наистина са приоритетни, трябва да се намери вариант да бъдат спасени. Доста ферми се закриват ежегодно. И условията, при които работят, принуждават нашите колеги да направят това, защото не може да се работи на загуба.
Ние отдавна почнахме и все пак сме на една така ниво, което няма връщане назад. Трудно се прекратява. Днеска казваш, спираме, няма да гледаме животни, няма да работим на земята, то не е така. И имаме и сметки за уреждане, и плащане с банките, и с фондовете, така ли, че трябва да се продължи. Но пътят е много труден. Ние, когато сме започнали тази дейност, като всяка една дейност, която всеки човек започва, целта беше да си издържаме семействата. И ние сме търговско предприятие, реализираме една дейност, която трябва да ни донесе печалба. Така или иначе, ние продължаваме, защото живота продължава. Издържаме се с тази дейност и семействата, и не само нашите. Тук има над 30 човека, които работят при нас. Те разчитат на тази дейност и така продължаваме напред. Човек трябва да е реалист, трябва да вижда нещата как са и дали знае, дали ще може да се справя с нещата. Трябва да се предвидят и тия, виждате климата какъв е. Ние 4 години, изключение от 4 имаме, коя сме на печалба. 3 години сме под чертата. Фермерите са едни обикновени хора, които си вършат дейността в ежедневието. По този начин са намерили начин да издържат своите семейства. И може би огромната част от фермерите са хора, които това умеят. И то в този живот е най-добре да правиш това, което можеш. Значи, на който можем да помагаме, на който не можем, не му пречим. Най-важното е да си имаме доверие, да се подкрепяме. Еднакви хора няма. Всеки може да има някакъв кусур. Тези неща са на заден план. Важно е кое ни обединява. Сюпиъл работи от няколко години. Мисля, че продукти, които използваме тяхници, са добри. Така също тяхните представители са разбираме добре. То е много важно, между другото, да ви кажа, че представителите на фирмите са понякога по-важни от самия продукт. Защото ако мини само за една минута, две, да кажеш една приказка или да хвърлиш една брошура, няма как да стане. То, с който се обърне към нас, така с разговори, Ти може още през цялото време да не говорим за бизнеса. Работим по-обикновено с такива хора. Ползваме тяхните продукти, наистина са добри и да се надяваме, че за напред ще работим пак.